Добър ден! Време е за част 28 се пада. В момента на заснемане на тази част и още 5 или 4 такива остават. Примерно днес сме понеделник до петък. За канала ми се снима видео. Така че да, това е което исках да ви кажа. Давай да ги правим лицевите опори. Двадесет и осма част, готова.